Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, дами и господа, с следващия епизод на Реално за емоциите с нас Мартин и Вихрен. Днешният ми гост се казва Лозан Лозанов. Здравей! Здравейте! Би ли се представил на нашата публика? Лозан Лозанов. Аз 22 години по неволя се занимавам с строителство, с ремонт и довършителни работи. 22 години, защото реших да емигрирам 2002 година във Франция и там бях на черно. Тоест не бях на черно, но нямах право да работя и почнах да работя в строителството. Преди това съм се занимавал, бях почнал да уча теология и съм се занимавал с търговия, а по-преди това с други неща, няма значение, нищо общо с строителството. Бях един жолев 70 кг и отидох в Франция и по неволя почнах да се занимавам, защото това беше мястото, където някой ще те приеме въобще. И до ден днешен върнах се в България преди 10 години и тогава регистрирах една фирма по ДДС, реших да почна да структурирам легално още от самото начало. Като в ремонтите това ми изигра една голяма шега. По-скоро не шега, да, то си е шега, защото мислех, че България е готова с една качествена услуга от рода на ремонтирай, измий прозорците, дръж се възпитано и клиентите ще се оценят. Да, някои ме оцениха, но повечето станаха арогантни и един вид ме ощетиха по някакъв начин, защото примерно във Франция 50% е чистотата, 50% е другото. Другото е качество, материали и така нататък. Хората даже не обръщат внимание толкова на дребните детайли, колкото примерно на чистотата и на това да спазваш определен вид система, т.е. на строителство. Примерно има 11 стъпки в тази система шпакловане, трябва да спазиш 11 стъпки. И аз се прострелях в кръка, като почнах да извършвам такава услуга на българския пазар. Това е много различен. Да. И затова паралелно с това стартирах онлайн магазин e-maestro.com, който вече има над 15 000 артикула. И вече се сбъдна една друга моя мечта да имам магазин, реален за боя, за да мога да си говоря с клиентите и да обслужвам клиентите. Единият е за боя, продаваме боя, микроцимент и така нататък на гръцката фирма Изомат, а другия е за инструменти. Продаваме много иновативни неща, които вкарваме от Китай, от Европа, които са последната мода на пазара на плочкаджи и на майстори. И си сбъднах така. Sample complete. Ready to continue?